Сутрешния влог на BTV продължава в една интересна седмица. Седмица, в която стартира процедурата за промени в Конституцията. Всичко това пък в навечерието на местните избори, които официално започват като кампания в края на тази седмица. От друга страна продължава да се говори, основните политически лица продължават да говорят за промените и реформите в службите в контекста на шпионския скандал с представители на Руската църква у нас. Ще се стигне ли в крайна сметка до промени и реформи и каква е въобще целта на всички тези мероприятия? Обсъждаме следващите минути с Росен Плевнелиев, президент на България в периода 2012-2017 година. Добро утро! Добро утро! Да поставим началото на нашия разговор тъкмо от темата за българските служби. Справят ли се те по време на война? Според мен работата на нашите служби е доста спорна. Дори оставете на страна политическите оценки, които дава началника на контрразузнаването на България, ДАНС, което е в противоречие на закона. Но аз си спомням много добре една друга случка, която се случи преди около 3 месеца, в началото на това народно събрание, когато имаше изслушване на председателя на ДАНС с удобно задаването му въпроси от Възраждане, за това как бивш съветник по външнополитическите въпроси на министър-председателя Кирил Петков е предал българския национален интерес, водейки преговори с властите в Скопие. Тогава аз му гледах много внимателно, върнах още веднъж, потресах се от факта доколко председателя на ДАНС, на когото и аз искам оставката, след всичко, което е направил, доколко председателя на ДАНС тогава просто удобно си подаваше топката с Възраждане и даваше политически квалификации и оценки, които са абсолютно недопустими. Поискахте оставката му. Според вас, кой е основният мотив да бъде поискана оставката на Пламен Тончев? Политизиране на работата на тази институция и недостатъчна ефективност. Чия полза е това подаване на топката между шефа на Възраждане и между шефа на ДАНС и Възраждане, което описахте? Спомнете си много добре и аз дори ще се надявам медиите се върнат към това прословото изслушване в Народно събрание, което беше в момент, в който трябваше да се направи всичко възможно да няма България отново правителство, така че президента Радев отново да назначи поредното управляване от него служебно правителство. И атаката срещу ПП тогава беше много тежка. Включително, и ако си спомните, Весела Чернева беше обвинена в национално предателство от председателя на ДАНС. Сега, обаче много хора биха си задали съвсем логично въпрос, тъй като коментираме работата на службите. Конкретният шпионски скандал с представители на Руската църква може би има по-дълбоки корени. Той може би не започва сега, когато започна войната и когато темата с Русия и Украина е особено чувствителна. Този човек е в България от 2018 година. Къде са били службите, господин Плевнелиев, през целия този период? Знаете ли, много е трудно. Аз ще ви разкажа една друга история. Тогава, когато в България през 2015 година имаше най-мощната кибератака в ден на избори, ако си спомнете, и ден на референдум. Тогава аз като държавен глава... Сайта на президентството беше атакуван и сайта. Точно така. И не само на президентство. Забележете, на избирателната комисия, която трябваше да дава указания на областните избирателни комисии, а нейният сайт беше блокиран, поради което идеята беше много ясна. Практически да бъде взривена нашата демокрация, а изборите да бъдат практически нелегитимни. Тогава аз събрах нашите служби моментално и казах, кой атакува България? Това е най-мощна кибератака. Българските служби бяха абсолютно в невъзможност да дадат какъвто и да било разумен отговор на държавния глава, откъде идва тази атака. Тогава се възползвах от правото си на върховен главнокомандващ на държава членка на НАТО. Попитах всички други партньорски служби, познайте, англичани, американци, австралийци. Моментално отговориха и казаха, това е еди кой си първи отдел на руското ГРУ, който се занимава с хакерската група, която се казва Fancy Bear или още се нарича Sofa C. И аз получих информация от всички други, но не от нашите служби. Така че има какво да се прави, има какво да се работи. По отношение на Русия, това винаги е била много чувствителна тема. Твърдя, че като държавен глава съм натискал, искал съм, давал съм пълен карт-бланш да се разследва в това направление. Колкото може повече. Само че давали ли сте ясни сигнали на управляващите за тежкия проблем в службите, който описвате в момента? Искам да ви кажа, че тогава свиках Консултативен съвет по национална сигурност и присъстваха всички, включително и главен прокурор, всички институции, всички политически лидери. Помолих ги, след като стана ясно, че докладите на партньорските служби посочват кой атакува България през 2015 година, помоли ги да слезем долу заедно и да направим пресконференция. Никой не дойде.
бях сам. Но излязах пред българския народ и посочих. Нещо повече. Дадах куп интервюта след това в международни медии, защото българските медии, за съжаление, и те тогава си затваряха очите. Повечко по темата по Русия. Слава Богу, днес е по-добре. Ще се радвам да бъда и още и по-добре. Точно българските медии сега знаят, че шпионския скандал гръмна първо в съседната Северна Македония. Според вас, оттам ли българските служби научиха или са водили свое собствено разследване и много знаят е жалко. Повече? Вижте, според мен е оттам, което е много жалко. Много е жалко, защото всичко, което случва днес в Република Северна Македония, моментално се политизира в България и представлява по някакъв начин опасност за нашите служби, като очевидно по този казус нищо не са направили. Но има още нещо, което мен още повече ме притеснява. Това е, че Българската православна църква мълчи. Много тежко мълчи, вече толкова дни. Нещо, което според мен не е допустимо. И анонсира мълчание поне до 3 октомври, когато е следващия им събор. Само, че на фона на тази сложна ситуация, в която вие повече от всички нас знаете колко силен е интереса на Русия за влияние в България. И съм сигурна, че може да го подкрепите с много примери, които ние не знаем. Защо на този фон ние казваме, ще реформираме службите ни, ама друг път, след края на войната? Какво е вашето обяснение? Аз мисля, че тази реформа е належаща. Съжалявам много от това, което видях, че няма единство между проевропейските сили, които подкрепят правителството Денков Габриел. Лично аз съжалявам и много ще бъда лично аз разочарован като и като обикновен десен избирател, но и като проевропейски политик, от тази реформа не се случи. Нека да кажа много ясно, че последната реформа в службите се случи под мой натиск и ако си спомняте, тогава имаше Консултативен съвет по национална сигурност, постигнахме пълен консенсус. В основата тогава на реформата, която ние направихме, само да кажа, първо, до 2013 година нямаше правила. Разбирате ли, нямаше правила. Никакви. Въведахме правила, въведахме закон, направихме закон и тогава външно разузнаване отиде към Министерски съвет с пълното мое съзнание, че това е правилното действие за България. Никой не ми отнемал никакви правомощи, както преждеговорещите. И тъй като говорите за правила, според вас липсата на правила и на обвързващ механизъм ли направи така, че ГЕРБ се отметнаха, след като първоначално дадоха политическо доверие за реформата, която предлага генерал Атанас Атанасов, в следващия момент казаха няма да го подкрепим това нещо. Бойко Борисов след това каза не е сега момент. Искрено се надявам реформа да има. Тази реформа е тежка. Трябва много внимателно да се прецени кое, как и защо. Аз съм правил такава реформа, постигал съм пълен консенсус, сигурен съм, че той е възможен и много се надявам. А и самият аз ще упражнявам своя натиск по всички възможни канали, за да случи тази реформа. Тя е важна. Може би на преден план сега са други, още по-важни и неотложни реформи. Само, че когато националната ни сигурност е залогът, кои са тези реформи, които биха могли да бъдат по-важни? Въпросът е, какво е вашето обяснение? Беше поставено така от Кирил Петков, доколкото си спомням. ГЕРБ трябва да вземат или страната на президента, не подкрепяйки нашата реформа, или да застанат на страната на правителството и заедно да извършим нещо, което е приоритет. Преразказвам. Какво направиха ГЕРБ и след това и ДПС, казвайки, щом ГЕРБ не подкрепят, ние не подкрепяме. На чия страна се позиционираха? Много съжалявам за този факт. Вижте, Радев вече е ясен. Аз мисля, че основният фактор изобщо да го има това правителство се казва Румен Радев. От тук нататък, знаеки на какво е способен той, аз мисля, че ще бъде много трудно на политическите лидери от евроатлантическите партии да бутнат това правителство. Нещо повече, говоряки за национална сигурност, аз мисля, че във висша степен сигурността на България, бъдещето на децата ни, ще бъде защитено, когато ние влезем в еврозоната и Шенген. Една нова фаза на интеграция на България в Европа ще промени всичко в тази държава. Бях в Нью-Йорк, видях с действащия президент на Хърватска, двама бивши. Хърватска последните две години експлодира. Рекорден брой туристи, рекорден брой инвестиции, рекорден брой доходи, защото влязаха в еврозоната. Да го кажа много ясно и обратното ще кажа. Всеки, който се заиграе с Радев като ретроградна сила, обслужваща руския геополитически интерес, да бутне това правителство, ще плати много тежка политическа цена. Но виждате ли подобна заигравка в това действие на оттеглената подкрепа към нещо, което ни беше съобщено? Генерал Атанас Атанасов излезе и каза, аз имам подкрепата на ГЕРБ, имам подкрепата на ДПС. На лидерско ниво е имало срещи. Какво повлия в решението на двете партии, според вас? Надявам се да е това, че те са преценили не на този етап. Защото пък видяхме и Бойко Борисов после да моли генерал Атанасов да се върне.
защото сега има изключително неотложни приоритети, свързани с тези две цели от историческа важност, което това правителство и никое друго може да свърши. И това е последния влак. Затова, ако предположим, че това е така, надявам се да е така, трябва да видим денонощна работа в парламента по всички закони, свързани преди всичко с реформата на реформите, правосъдната, промяната на Конституцията, плюс всичко свързано с плана за възстановяване, което отпушва и борбата с корупцията, Шенген и еврозоната. На следващ етап, дано в края на годината, началото на следващата година и преди ротацията, която аз съм сигурен, че ще се случи, да видим и такава реформа. Сега, заготвените промени в службите ние научихме от един запис, който беше разпространен още през месец май от Радостин Василев. Той е от съвещание на Продължаваме промяната. В този ред на мисли, какво да очакваме като крайен резултат? Реформа, дълбока и промяна в работата на службите или овладяване, както се твърдеше в този запис? Много жалко, когато български политици то на такова ниво използват такъв език и имат подобни намерения. ПП обаче не са в ситуацията, в която могат това да го постигнат вече. Балансът е много по-сложен, много по-крехък и може би именно това, което се случва в момента с генерал Атанасов е доказателство, че и ПП не намерих нито правилния тон, нито правилния подход, за да получат подкрепа за тази реформа. Баланс, преди всичко консенсус, преди всичко не кой, а какво трябва да се случи в службите. И аз мисля, че ще ви кажа, това правителство ще свърши много по-чара, отколкото всички си мислят. Това правителство ще стои много по-дълго, отколкото всички си мислят. Ако има някаква останала логика и мисъл в проевропейските политически сили в България, те ще трябва да го крепят, докато България влезе в еврозоната. Най-ранната дата е 1 януари 2025 година. Аз бих казал, че има голям смисъл дори подобно правителство, което върши реформи, което ни извади от трите години безвремие на вдигнатия мрък на Радев и ни придвижва към Европа, най-после с решения, които видимо носят резултати, включително и икономиката, следващите две години ще има рязък скок напред. Ако започваме да усвояваме парите за модернизация от Европа, аз мисля, че това правителство би следвало дори да изкара като контрапункт на руските национални интереси и действия, не само в православната църква и храмове, но и на политическо ниво, до президентските избори 2026 година. Сигурно съм, че всички ще запомнят тази ваша прогноза. Само за да затворим бързо темата за службите през вашия опит. Какво е влиянието на президента в момента с правомощията, които има върху българските служби? Президентът е назначил абсолютно всички началници на тези служби към момента. Двама от тях, според мен, са категорично за смяна от това, което аз виждам, но разбира се, нека това да е част от една по-дълбока реформа, която се случи, за да не се окаже, че просто сменяме някакви хора. Президентът овладя всички институции в държавата, дори в последните дни, преди да се роди това правителство, той синхронизира действията си с главния прокурор. Той беше на крачка да получи абсолютната власт в държавата и някакъв инстинкт на самосъхранение в крайна сметка се задейства, за да имаме това правителство, което днес имаме. Но то върши много добра работа. Да, ГЕРБ и ДПС му дават още време и влияние по това, което казвате с отлагането на реформата. Убеден съм, че ГЕРБ и ДПС... Но... Да. Във вашия мандат, Бойко Нов преди това припомни ситуацията, в която вие тогава нямахте механизма да кажете аз няма да назнача Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Вие свалихте политическото си доверие от кабинета Орешарски. Така беше, да. Правилна ли е реформата по същество, която ни предлагат в тази част да бъде ограничено правомощието на президента? Само защото той се казва Румен Радев, казват критиците на тази. Само да кажа обаче, че Делян Пеевски беше назначен за шеф на ДАНС, а президента няма такива правомощия. В смисъл такъв, ДАНС е под управлението на Министерски съвет. Нали? Нека да е ясно. Подписването на указа за назначението. Обаче, и на главния прокурор. И на главния прокурор. Но самата процедура е изцяло в Министерски съвет. Държавният глава просто може да каже само да или не. Докато, например, не е такава външното разузнаване. Нали? Не е такава военното разузнаване. Където държавният глава има много по-силно присъствие. Но както и да е. Вижте, въпросът е следния. Тогава аз и днес, и тогава, и във всеки момент съм действал по съвест. Говорил съм в прав текст пред медиите, както тогава свалих своето доверие. Станишев и Местан тогава ми казаха едно, направиха съвсем друго. Буквално те ме излагаха, за което аз излязах и пред хората и казах първото действие на ново сформираната коалиция беше практически буквално подрони всякакво доверие на държавния глава към тях. Но отново, трябва да видим дебат преди всичко в парламента. И не
той не бива да бъде под формата на дай сега да урежем всички правомощия на държавния глава, само защото пък той е някаква ретроградна сила, която обслужва геополитически интереси на изток от нас. И не ни интегрира с Европа, а ни изолира от сърцето на Европа. Така че внимателно, балансирано, с оглед на това, че някой ден и да се казва, Румен Радев няма да е вече президент на тази република. Може ли с предложените промени, ако те не бъдат прецизирани, президента да се превърне в статист, използвам думата точно на Бойко Нав, която не потреби? Не може. Категорично заявявам, че в Европа има два типа президенти. Едните са тези, които са избирани от парламент, а другите, които са избирани от народа. Радев е избиран от народа. Той има силен глас, той има силни правомощия. Българският президент, ако го сравнявате с всички други президенти в Европейския съюз, има доста много, доста силни правомощия, само всички останали. Можем дълго да говорим на тази тема, но да кажа, че президента на Германия, Италия, Гърция, Португалия и много други, Австрия, са изцяло едни представителни функции, докато български държавен глава е доста силен. Това ще продължава да бъде така. Господин Плевнелиев, в реда на вашите мисли, които казвате колко полезни неща се случват за държавата, ще бъде ли пренаписана Конституцията по начина, по който ни беше представено? Или ще има корекции в това пренаписване в хода на процедурата, която започва? Каква е вашата прогноза? Вашия въпрос така ни връща в едни болезнени времена. Спомням си Христо Иванов, който аз го намерих и го назначих първо за министър на правосъдието в моето правителство. След това той продължи с Бойко Борисов и там в един момент се изгуби доверието с едно такова последно решение в последния момент. Просто на замяна една цифричка на броя на избраните от Народното събрание представители. Но тя подмени смисъла на цялата реформа тогава. До някъде. Не мога да кажа цялата реформа, защото това, което тогава се случи, почти всичко бяха идеи на Христо. Огромно уважение към него, към неговата мотивация да направи тази реформа. Искрено му пожелавам успех. Сега виждате ли ги тези идеи? Виждате и намесата на други хора. Делян Пески в самото начало се заяви като човек, който също има свои идеи и те ще залегнат и ще бъдат. Като човек, който е страдал много от атаките на господин Пески и всичките му медийни империи и какви ли още не институции, и който никога не се е виждал с него. Нали, мога да ви гледа в очите аз и да кажа, че този човек никога не ме е интересувал. Но мога да кажа, че ДПС са една изключително опитна политическа партия. Те знаят какво правят всеки един момент. Имат план краткосрочен, дългосрочен. Имат силни позиции по региони в централната власт, имат ресурси. ДПС трябва да бъдат в този момент необходимият партньор. Те не са член на правителството, те не са част от сглобката, но докато ДПС променя тези тежки реформи, които има да се правят, които са свързани с историческата цел България да влезе в еврозоната и в Шенген, ДПС ще имат и пълното право, който както прецени от тях да говори по каквато си иска тема. Аз считам това е някаква форма на, как да ви кажа, Делян Пеевски си връща на всички, които го хулиха денонощно, като завзе ролята на говорител на ДПС, но това е негово пълно право. Ако резултатите се случат, в крайна сметка това е било необходимото зло. Аз съм позитивно настроен, че България има шанс исторически да влезе в еврозоната с това правителство. Нека да не го пропиляваме. Кои са политическите сили, които влизат в това правителство? Имате ли вашия отговор? Вижте, ако слушаме българските политици, те ще кажат, не, то се е правителство на ППДБ. Междувременно, разбира се, госпожа Габриел, която аз изключително много обичам, уважавам и изключително много се радвам, че тя пое тази функция. Тя ще бъде и бъдещ министър-председател на България, което е страхотно, защото тя може да отвори тази врата, за да влезем и да постигнем тази историческа цел с членство на България в Европа и в Шенген. Аз се радвам, но когато имате министър на външните работи и бъдеш министър-председател от ГЕРБ, имате поне 20, бих преброил, замминистри от ГЕРБ, трудно ще бъде на ГЕРБ да се дистанцира от тази не коалиция, да не я наричаме сглобка, аз не харесвам тази дума, но тази форма на сътрудничество между ППДБ и ГЕРБ беше изключително желана и от мен. Спомняте си, още преди 8 месеца ние искахме точно това да случи, което сега случи. Защо не се случи, когато вие бяхте авторизирани с Соломон Паси да водите контактна група, която да направи това нещо, а после по медийни публикации се оказа, че Алексей Петров има роля в това, дори ако щете в логистиката и това събиране? Вижте, аз не мога да преценя, Алексей Петров също не го познавам, не съм го виждал, но това, което мога да кажа със сигурност, че тогава ние имахме пълната подкрепа на ГЕРБ.
Дори Борисов и цялата изпълнителна комисия на ГЕРБ ни казаха и на мен и на господин Паси, преговарите, каквото договорите, ние сме за. Тогава ППДБ имаха златен шанс да посочат и министър-председател и така нататък, но истината е, че основно тук вината е на Кирил Петков и на Асен Василев. Те критично казаха, не, ние няма да преговаряме с тази група, поради което и Христо Иванов беше в невъзможност да преговаря, както и Корнелия Нинова. Така че това е самата истина. Те отказаха и разбира се 6 месеца по-късно, когато видях какво случва в ДАНС, видяха как валят предложения за сваляне на депутатски имунитети, когато видяха тежки атаки по всички възможни фронтове и Радев на ръба да вземе абсолютната власт в държавата с тежки последици за България, в крайна сметка взеха друго решение. Радвам се, че днес имаме това, което имаме. Въпросът е, когато двама изключително опитни дипломати не се справят с организирането на логистиката, а пък по признание на участниците за логистиката се е погрижил човек като Алексей Петров. Каква е диагнозата за съставянето на това правителство? Добър въпрос, но нашия подход беше съвсем друг. Тоест, ние не отговаряхме за логистиката. Ние искахме да водим коалиционни преговори. И то не в манастира, в парламент. Да, така както се прави в Холандия, в Германия и във всички нормални държави. И до там ще го докараме някой ден. Аз ще се радвам сега да го изработя този механизъм за подкрепа, за комуникация, да се събират както на времето тройната коалиция, веднъж на месеца да дават лидерите на тези политически партии по една пресконференция, за да ги чуваме какво мислят. Но преди всичко, моля ви, реформите най-после тръгнаха, България се засили към Европа, моля ви, не дайте да чупите това правителство, защото ще платите. Господин Плевнелиев, финалния въпрос и моля за кратки отговори. Какви послания дава ГЕРБ, бавейки кандидатурата си за кмет на София? От една страна, че списъка на кандидатите е дълъг. От друга гледна точка, че Борисов винаги е бил в ситуацията да има възможност да избира. Но трето най-важно, в тези много три тежки години, когато ГЕРБ понесе много тежки политически атаки, включително и много пропаганда, незаконен арест на лидера на политическа партия ГЕРБ пред очите на цялата нация. Те се научиха, че като че ли е по-добре в последния момент да се вадат тези кандидатури, особено ако са хора, които са изключително популярни, обичани от българите. ГЕРБ ще търсят, нека да го кажа много ясно, те ще търсят този профил, който аз считам до някъде, че и аз представлявах като човек, който не беше член на ГЕРБ, не участваше в техния чисто партиен живот, но беше подкрепен от тях. Това означава, че ще е човек извън редиците на партията. Извън редиците на партията, умерен, убеден европеец, убеден демократ. Човек, който има какво да каже, има кой да го чуе. Така че аз не участвам в този дебат. Борисов и не само той. Искам да ви кажа, че това, което аз виждам в ГЕРБ, изпълнителната комисия взима голяма част от решенията вече. И там има и вече много тежки разнобои. Така че е хубаво, че това е някакво доказателство за демократичност на процесите. Не мога да кажа кой, но профилът е там някъде. Господин Плевнелиев, в последния момент е дошъл. Вие описахте много точно човек, когато очевидно познавате. И неговото име е... Да, наистина не мога да го кажа, защото не искам да направя и, как да кажа, лош подарък. Все пак, вижте, бил съм в същата ситуация, когато трябваше да бъда обявен в последните часове за държавен глава или за кандидат за президент от ГЕРБ. Знам колко беше трудно това решение и още повече, вижте, нека партията да го обяви. Изключително важно е това заради кандидата. Надяваме се да се случи днес. Не някой друг партията. А спомнете си, че когато на времето Радан Кънев започна да обявява как аз съм кандидат на ДБ през 2016 година, преди президентските избори за предстоящи тогава през 2016 президентски избори, практически той ми направи една много лоша мечешка услуга. Нека да се получим от тази грешка. ГЕРБ ще излязат пред медиите на пресконференция, ще обявят своя кандидат. Днес ли? Ми може би и утре. Всичко случва в последния. А какви са шансовете, само тъй като направихте прогноза за живота на правителството, какви са шансовете на кандидата на ГЕРБ с описаните качества срещу вече ясните други? Знаете ли, аз познавам много добре Васил Терзиев. Няма да скрия, че с него сме от години заедно. Искрено се ядосах на някои български политически лидери и медии. Слава Богу, тук Бойко Борисов запази правилния тон.
които изсипаха какво ли не. Мога да кажа в прав текст, че това, което аз виждам по отношение на Васил Терзиев, че той е един човек, който е успял, постигнал е много сам, има много добри качества, умерен, разумен, проевропейски, силна, бих казал, мотивация и ценностна система. Щеше да бъде много жалко, ако тая помия продължаваше да се излива по този начин, защото, да го кажа в прав текст, това убива на всеки млад човек в България желанието и очакването, че може да успее по един честен начин. А истината е, че Васил успя по един честен начин и стигна много далече. Той е лице, той е кумир на младите българи, което не означава, че в битката за София неговата победа е в кърпа вързана. За кого ще гласувате, така като вижте, ви слушам? Ето, дай Боже така да бъде в държавата, както ще бъде в София. Силни кандидати, проевропейски, продемократични, умерени, и нека да има една честна и почтенна битка, а пък избирателя да вземе своето отговорно. И ние очакваме такава. Официално кампанията буквално стартира след дни. Благодарим ви, господин. Успех. Предаването продължава с интересни потребителски теми. Какви са цените на горивата? Ще разберете, ако останете с нас до края.